От сочни моркови са създадени морковени нектари и сокове. Децата ги обожават. Най-накрая те се наслаждават на вкуса на нещо пълно с витамини. А за мен те са естествена козметика. Фибрите се грижат за моята фигура. А провитамина, погледни какъв свеж и сияен тен. Нектари и сокове от моркови. Здравословна красота.